новините днес ще видите. Новоизбрания кмет на община Гълъбово Николай Тонев, кметове на кметства и общински съветници положиха клетва. Делото по случая с 18-годишната Дебора Михайлова предстои да влезе в съда, прокуратурата приключи разследването. Избират млад омбудсман на Млада Стара Загора. Подробностите в новините след малко. Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. На 13 ноември, точно в 13 часа, клетва положиха новоизбрания кмет на община Гълъбово Николай Тонев, кметовете на кметства и общинските съветници. Николай Тонев спечели още на първия тур своя 6-ти пореден мандат като кмет на община Гълъбово. Репортаж от церемонията вижте сега. В залата на община Гълъбово се проведе тържествено връчване на удостоверенията на спечелилите кмет, кметове на села и общински съветници на местния вод през 2023 година. Николай Тонев спечели на първи тур местния вод за 6-ти пореден мандат като кмет на община Гълъбово на 29 октомври. Пред препълнената зала той обеща на своите съграждани, че по време на 6-тия си мандат ще направи община Гълъбово структура определяща община в регион Стара Загора. Уважаема госпожо самоуправител, многообичане от всички нас от Ептон, уважаеми общински съветници, уважаеми кметове по села, уважаеми гости, уважаеми жители на община Гълъбово. Когато пет пъти се заставал пред съгражданите си, се обещавал нещо и се го изпълнявал, шестия път е много лесно. Обещаваме да работя за доброто на Гълъбово, да направим така, че община Гълъбово да продължи да се развива, община Гълъбово да става все по-добро място за живеене. И поемам ангажимента пред всички. Всъщност първо нека да благодаря на всички жители на община Гълъбово, които гласуваха без злоба, без завист, без всякакви помисли. Гласуваха за доброто на Гълъбово и направиха така, че Гълъбово се управлява община Гълъбово. И сега ще кажа нещо много важно, което знам, че задължава много, но приемам ангажимента да направим община Гълъбово структура определяща за целия район. И не само. Благодаря. Бяха избрани кметове на 9 от 10 села в общината, като в едно от тях, село Искрица, не избраха кмет и на балотаж. Там предстои насрочване на дата за избор на кмет. 17 общински съветници се заклеха в Общински съвет Гълъбово. Уважаеми дами и господа, господин Гълъбоционник, вие и всички негови съработници, които ще бъдете в местния парламент, пожелавам ви първо да бъдете хора, защото човещината е на първо място. Вярно, че властта е нещо хубаво, но човек трябва да бъде човек. И както каза Максим Горки, човек това звучи гордо. Желая ви много здраве, успех и ползотворение на вас, на вашето семейство. И пак пожелавам вам здраве. Господин Гълъбоционник, с голямо уважение към вас и към всички ваши съработници. Бъдете живи и здрави и Божията милост и благодата бъде с вас и на вас. Амин. Две предложения за председател на Общински съвет Гълъбово дойдоха от зала на Светла Боянчева, два мандата председател на Общински съвет Гълъбово и на Милко Иванов. След тайно гласуване бе избран стария нов председател Светла Боянчева с 14 гласа за. Тържественото заседание бе водено по правилник от областния управител на област Стара Загора Ива Радева. Наистина впечатляващо. То си личи от срещането, впечатлите доверието на вашите съграждани и сигурно съм убедена, че ще си изпълните обещанията, както вероятно сте го правили до сега. И въпреки, че толкова години сте управлявали, със сигурност има какво още да се развива в община Гълъбово, защото момента е такъв, че ви чакат велики задачи и предизвикателства.
И аз пожелавам всичко да е успешно и да върви плавно и действително след 4 години отново да бъдете доволен от това, което сте свършили, съответно вашите съграждани. Успех още един път и от мен. Областният управител Ива Радева провери клетвата на новоизбрания кмет на община Раднево Георги Петров, кметове на села и 17-те общински съветници на Раднево. Само едно бе предложението за председател на общинския съвет, като с пълно единодушие бе избран Илия Илиев от коалицията ЗНС Българска социал-демократическа партия. Прокуратурата е приключила разследването по случая с Дебора Михайлова. Съобщението е на прокуратурата от събота. Предстои делото да влезе в съда. Прокуратурата е приключила разследването по случая с 18-годишната Дебора Михайлова от Стара Загора и предстои делото да влезе в съда, съобщи пред журналисти Таня Димитрова, районен прокурор на Стара Загора. Тя бе категорична, че са събрани нужните доказателства, за да се докаже вината на обвиняемия Георги Георгиев. Прокурор Димитрова посочи, че престъплението срещу Дебора е било предумишлено и е имало предварителна подготовка. Тя обясни, че не са открити биологични следи на место происшествието от обвиняемия Георгиев, но са събрани достатъчно доказателства за формиране на извода, че именно той е извършител. Според разследващите, мотивът за нападението е ревност. Продължава контрола по пътна безопасност на територията на областната дирекция. Акцент е недопускане на управление от шофьори, употребили алкохол, наркотици и спазване на скоростните режими. За времето от 6 до 11 ноември в рамките на разпоредената специализирана полицейска операция за спазване на закона за движение по пътищата са проверени над 3200 моторни превозни средства и над 5900 лица. Съставени са 900 фиша и 237 акта за установени административни нарушения. Акцент в акцията е недопускане на управление от водачи, употребили алкохол, наркотици, както и управление от неправоспособни шофьори. В същия период са установени общо 8 водачи, качили се зад волана след употреба на алкохол. Под въздействие на наркотици са заловени 4-ма. Установени са 12 неправоспособни водачи. Установени са и 1020 нарушения на скоростните режими, съобщават от полицията. За поредна година Старозагорския омбудсман организира избор на млад омбудсман на Млада Загора за мандат 2023-2024 година. В конкурса имаха възможност да се включат всички млади хора, интересуващи се от обществения живот и искащи да помагат за разрешаването на значими проблеми и каузи. Документите се приемаха до края на октомври. Изборът на млад омбудсман и негов заместник ще се състои на 15 ноември от 17 часа в регионалната библиотека Захари Княжески. Сред задачите на младия омбудсман са да съдейства за защита на правата и интересите на учащите се и младежта в отношенията им с образователните институции и младежките структури в региона, да се ангажира пряко и да се запознава с актуалните проблеми на младежта, като приема жалби и сигнали, проверява съдействие и посредничи между страните за уреждане на възникналите спорове. В своята дейност младият омбудсман и неговият заместник се ръководят от следните основни принципи – честност, откритост, безпристрастност и справедливост, ефикасност и ефективност, отзивчивост и етичност, върховенство на закона и гарантиране защита правата на младите хора. Студенти от Медицинския колеж при Тракийския университет се включиха в поредица от инициативи на СНЦ Диабет, организирани по случай 14 ноември, Световен ден за борба с диабета. Кампанията е част от съвместните прояви на учебното заведение и сдружението, посветени на ранното откриване на коварното заболяване. Първото от поредицата мероприятия тази година се провери в пенсионерския клуб на квартал Колюганчев, където студенти от специалност медицински лаборант участваха активно в замерване на кръвна захар и измерване на кръвно налягане на възрастните хора от квартала. Повече от 70 души успяха да се възползват от безплатния скрининг, чиято цел е превенция и диагностициране на диабета във възможно най-ранен етап.
Кулминацията на съвместната кампания на Сеница диабет и медицински колеж ще се състои на 14 ноември. От 9:30 до 14 часа пред общината ще бъде обособен специален кът за измерване на кръвна захар за всички желаещи. Сеница диабет Стара Загора е основано преди повече от 30 години като обединение на медицински специалисти и болни от диабет. В него членуват над 350 души от цялата община на различна възраст. Според председателя госпожа Пенка Ялъмова, броят на недиагностицираните българи, които не знаят, че имат диабет, е огромен. Те не се лекуват и в резултат на това достигат до диабетни усложнения. От днес, 13 ноември, общественият транспорт ще се движи по обходен маршрут заради ремонта на главния булевард Свети Патриарх Евтимий. Информацията е на прес-центъра на общината. Вижте кои са промените. Във връзка с осигуряване на безопасното организиране и изпълнение на строително-монтажните работи по булевард Свети Патриарх Евтимий в участъка Генерал Гурко до булевард Цар Симеон Велики в Стара Загора, от днес общественият транспорт ще се движи по обходен маршрут. По направление Запад-Исток, Генерал Гурко, булевард Руски, улица Христо Ботев, улица Ангел Кънчев, булевард Цар Симеон Велики. По направление Исток-Запад, булевард Цар Симеон Велики, улица Ангел Кънчев, улица Христо Ботев, булевард Руски, улица Генерал Гурко. Спирки Алана и Климентов Охридски няма да обслужват обществения транспорт. Превозните средства, обслужващи автобусни линии 3, 15 и тролейбусните линии 2 и 36, ще бъдат пропускани да преминават по утвърдения се маршрут. Временни спирки ще бъдат обособени на булевард Патриарх Евтимий, южно от улица Гурко и по улица Христо Ботев със следното местоположение: пред жилищен блок на улица Ботев 112, пред търговски обекти на улица Ботев 139 и в близост до училище Иван Вазов. През почивните дни състезание по спортно катерене очаква претенденти за Купа Сърнена гора. Надпреварата ще е в зала Стара Загора на 18 и 19 ноември в две възрастови групи. Алпийски клуб Железник с подкрепата на туристическо дружество Сърнена гора и община Стара Загора организира състезание по спортно катерене за деца. Събитието очаква 120 участника на възраст от 7 до 13 години. Състезанието ще премине на два етапа – скорост и трудност. На 18 ноември събота ще се съревновават децата от първа и втора група – 7-9 години, а на 19 ноември в неделя – тези от трета и четвърта група – 10-13 годишните. Мястото е зала Стара Загора, а началото е от 9 часа. И накрая за 17-ти път, райската ябълка, един от най-разпознаваемите символи на старозагорското село Хрещени, ще даде повод за празник. Общоселското веселие ще се състои на 18 ноември, началото му 11 часа в центъра на населеното място. Музикалната програма ще се включат певчески и танцови фолклорни състави от различни клубове и читалища, както и народни певци. Това са новините днес, повече на сайта ни. От нас приятна и спокойна вечер!